Привет, симпатяги! Намираме се в парк Свети Никола в София. Този парк се намира точно между 18-то училище и 134-то. Сега сме в северната му част, от страната на Симеон. И ще сложим новите 5 лева. Те са в... Ще ги сложа в четвъртата пейка. Първа, втора, трета, четвърта пейка. Отдолу до кръка на пейката. Ето ги, може би се виждат. 134 от среща, 18 от другата страна. Ние сме в северната му част. До Симеон. Четвърта пейка, отдолу. Даже съм сложил и такова нещо. Видите? Сканирайте го. Това е линк към YouTube канала. Може да се абонирате, да лайквате. Камбанки, неща, както казват инфлуенсърите. Но тук може би са важни наистина камбанките, защото като пусна видео, много бързо предполагам, че парите ще изчезват и за да може да сте едни от първите, трябва да ви увестява по някакъв начин. Така че смело абонирайте, лайквайте, камбанки, звездички, облачета, каквото се сетите. Четвъртата пейка, отдолу вие сте 5 кинта. Живи и здрави! Ай!